Предложението от Съюза на архитектите. Съюза на архитектите. Всъщност тогава този стол да го махне. Ако ще ми този жест е различен, сега се решил, че сега ще пригатриваме. Това е Траян, защото казва като му е Траян. Да, за себе. Его. Така. За тебе е Александър Иванов. Народен представител. Това тук са общински съвет на Възраждане. Така. И тогава за каквато ще ви казвам за водещи влече. Тук къде е кадъра? Тук ли е някъде? Ами точно както си застанал. Ме виждаш и мен. Не те виждам. Ако мръднеш тук? малко, те виждам. Тук? Тук те виждам. Тук? Не те виждам. Я, към там ако гледаш. Не, просто защото много често най-вероятно ще гледаш и на там. Я погледни към публиката. Към публиката. Повече промени няма да правим. Не, това мисля, че
Няма да те повиквам като телевизионно. Аз очаквам да. Само извинявай. Това са някакви неща, да покажем колко борбата е размигана жестока и на работа. Проба. Слабо се чува. Че не виждам. Гари? Ще въведеш ли микрофон? Проба. Вижда най-копчето. Не включвам. Ти го изключи сега. Проба. Екстра. Браво. Как сме с техниката? Само може ли някак си светлината да е по-такова, защото не виждаме хората? Да, не ги виждаме, така е положението. Най-малко тук, ако почнат да хвърлят нещо, Трябва, ще трябва да го понесеш. виждам откъде е удара. Ами, да започваме. Добър вечер на всички. Благодаря, напълнихме залата. Това се случва за трети път, откакто правим рубриката. 20 теми, за които не говорим. За тези от вас, които не знаят, това е нова инициатива на читалището, която започнахме преди няколко месеца. Целта е да организираме такива обществени беседи, на които да повишим информираността на обществото по определени теми, които по една или друга причина не се говори достатъчно за тях или е трудно да се намери информация или има прекалено много и объркваща информация или по един или друг начин достъпът до тази информация се ограничава. Моето име е Димитър Златанов и съм член на екипа на настоятелството. Днес ще си говорим с Йордан Рангелов. Данчо, добре дошъл. Добре заварили. Имаше доста интерес към личността на госта ни днеска, поне във Фейсбук групата. Аз направих каквото мога да запазя интереса до края, за пък и ти ме помоли, нали, сам да се представиш. Ние с теб всъщност се познаваме от 20 на дни, нали така? Няма толкова. Да. Тази тема днешната е провокирана от срещата ни, която беше на предишно издание на 20 теми, за които не говорим, което беше за митове и легенди за Княжево. Тогава ти си спомням, че беше в публиката и пожела да се направи такава тема за Витоша. Определено вълнува всички княжевци дълбоко, а пък и софиянци като цяло. И тогава аз си спомням, че те питах какъв си, за какво се бориш. Ти тогава се представи като щастлив пенсионер и активен гражданин на Княжево. Аз лично не познавам друг човек с подобна визитка. Тогава ме заинтригува, но после като си говорихме, се оказа, че ти имаше доста така богат професионален опит, освен да ти дам микрофона да разкажеш за това, за себе си. Ами, благодаря. Да, наистина вече тук от малко повече от половин година съм в отбора на пенсионерите. Борбата ми е за Витоша, защото тук съм се родил, тук живея. Тук вече се родиха и моята внучка, чакам внук и това ме мобилизира още повече. Там въпросната дама, за която ти спомена,
която така беше доста агресивна във Фейсбук, ме обвини, че аз съм от кръга на собственика и защитавам неговите интереси. Не, аз защитавам себе си, защитавам моето семейство, защитавам интересите на хората, които обичат планината и искат да я ползват при по-добри условия. Това е моя кръг. Такива са моите наблюдения. Другото е да си много добър актьор, да знам. Ако съм много добър актьор, може да ми съдействате в някоя театрална трупа да ме приемат. Ще вземе в телевизията. Или в телевизията. Ще спомена нещо, но след малко нека поред, както се казва, да ги караме нещата. Набързо така ще кажа няколко думи за себе си, за хората, които не ме познават. Тук голяма част от хората ме познават. Значи, преди да влеза в клуба на пенсионерите, съм работил 20 години като ски инструктор. Имам и около 5 години и половина стаж на различните съоръжения на Витоша горе. Почнал съм като клиент на въжените линии, от дете още тук на Княжевския лифт. И в момента съм отново в редиците на клиентите. Така че мога и претендирам да имам възможността, нали, да се изказвам и като човек, който е работил по съоръженията и в момента като клиент, който ползва тия съоръжения, каквото е останало от тях, разбира се. Като начало аз ти предлагам да направим една и бърза така, да погледнем историята на съоръженията, защото ние винаги, когато говорим за Витоша, почваме винаги в минало време да говорим какво беше и какво е в момента. Да. Съгласен съм, само да направя една вметка, че форматът е такъв. Като цяло правим някакъв опит да изложим фактологическата обстановка и вече накрая ще дадем възможност на всеки, който иска да зададе въпрос, да изкаже мнение или да репликира по някакъв начин. Само ще помоля, когато дадем тази възможност, така един по един да искате, защото има само два микрофона и просто да се опитваме да се изслушваме, да не го превръщаме в една говорилня, защото темата е емоционална по ред причини. Така че да го караме така по сценарий, пък да видим докъде ще стигнем. То най-вероятно ще излезем от рамката. Добре, разкажи за това, което смисъл историографски така за планината. Да. Малко ми е удобно аз първи да започна да говоря за историята на съоръженията, защото тук сред нас се намират хора, които са ги строили и са ги проектирали тия съоръжения. Тук е господин Величко Пачилов. Кирил Иванов е тук, който е бил началник на Княжевския лифт. Има и други колеги, които са работили по този лифт, защото първоначално идеята беше да говорим конкретно само за Княжевския лифт, но аз мисля, че няма да се ограничим само върху него. Определено не. Да, история и съдбата му. Но тъй като съм взел микрофона, да кажа все пак аз това, което искам да споделя с вас. Лифтовете на Витоша започват да се развиват от 1953 година. Първия ски лифт е лифт Заек. Тези, които са горе-долу на моята възраст и малко по-голями от мене, го помнят. 1953 година, 1956 година е първата отсечка на Драгалевския лифт. От Драгалевци до местността Бай Кръстю. Значи през 50-те години имаме два лифта построени. 60-те години имаме малко така както се казва, добро развитие на въжените линии. Имаме два лифта и два влека. Става въпрос за втората отсечка на Драгалевския лифт, построяването на лифта Романски и влековете на Ветровала и влека Спас. 70-те години има една пауза, когато на Витоша не са строени въжени линии. И пика идва през 80-те години, благодарение на това, че сме кандидати на зимните студентски игри. Тогава се построяват вече останалите съоръжения, Конярника, Симеоновския кабинков лифт. Знаеш ли колко са общо на брой, така като число? Те са лесно да се изброят, както се казва, Княжевски, Драгалевски, Симеоновски, Лалет 1, Лалет 2, това са лифтовете.
Влековете също, защото и там знам, че има поне 10 влека, които оперират Влековете... или може би 4. Влековете са 7. Така на първа, например, вист. Нали, говорим за стационарни такива влекове. Иначе по-малки влекчета в различни точки на Витоша имало на много места. Включително тук и на, може би си спомнят княжевци, че имаше малък влек на Слънчевата алея, но той много... Баща ми го оперираше. Да, но той не е просъществувал дълго, за съжаление. Така, и идваме до момента, това е като история, нали, на лифтовете. Княжевския лифт, за който казахме, че ще говорим най-много, според мен той е най-нещастният лифт в България. Защо така? Защото първоначално идеята, доколкото аз знам, сега тук нашите гости, които сме поканили, може да ме репликират, но това, което аз знам е, че замисъл е бил да бъде от връх Копитото и да стига до някъде до Барши Шарк. После, по не знам какви причини, е взето друго решение и е направено в това трасе, което ние го познаваме. Той е почти до Барши Шарка, но... Не е почти. Не е почти, защото... 700 метра по диагонал. Да. И работи, както се казва, от 62 година до 93-4 година. Иванов, ти ще кажеш и трета. Когато спомням, че съм се возил. Да, когато претърпява наново една сериозна авария и от тогава той не функционира. За съжаление и на него има... Аз бях дете, не си спомням годината, това го коментирахме отвън, че имало и жертви на него при една друга по-голяма авария. Въжените линии са много хубаво, много удобно нещо, но за съжаление при тях се случват инциденти. И тия инциденти аз поне следят доста така сайтове за лифтове и въжени линии. За съжаление в последните години зачестиха много. На какво се дължи това според тебе? Ами сега последният инцидент, който стана в Швейцария само преди една седмица, доколкото разбрах, е силния вятър. Просто вятър е бил с около 80-90 км в час и откъснал кабинката. Каква реално е, така да кажем, каква е официалната причина за затварянето на Княжевския лифт, знаеш? Ами аз казах, официалната причина е, че претърпял авария. Има и неофициална версия. Според мен, аз това, което знам е, че той беше, знаете тогава времето какво беше 90-те години, нямаше пари, всичко беше инфлация и така нататък. Не е било на държавата до този лифт да се занимава с него и да го ремонтира. Има ли някакъв вариант според теб по някакъв начин да се съживи този проект в сегашния му вид или това е вариант за всички лифтове има, стига да има държава. И тази държава да има политика спрямо развитието на туризма и спорта в тази планина. Защото спорт и туризъм без лифтове не става. А къде е ролята на частния капитал? Частният капитал, той без него няма как да се разминем. Сега, понеже много се рова и така спора с много хора се надяват, че видиш ли, ако се удържавят лифтовете и държавата се захване да ги реновира или да ги ремонтира, нещата ще се случат по-бързо. Държавата, според мен, няма да има възможност да отдели такива колосални средства, защото говорим за милиони. Един лифт струва много пари. Като гледаме бюджетите в момента, със сигурност няма да стане. Другото нещо, което е, аз не искам държавата да се ангажира с това нещо, защото вместо да хвърля пари за лифтове, тя има една камара неща, които има да оправя в този град. Като съгласен. Да, улици и така нататък. И да се отклоняват средства, за да се ремонтират лифтове, според мен не е редно. Добре, после може да се върнем пак на темата за Княжевския лифт. Особено предполагам, че гостите ще имат какво да кажат. Да. Сега да се върнем на основната тема. Витоша, кръстили сме Витоша модерна и достъпна. Ясно е, че не е модерна, но според някои хора е достъпна. Ти съгласен ли си с това? Ами скоро няма да бъде изобщо достъпна, защото виждаме какво агресивно строителство кипи в подножието на планината.
Аз преди година и половина така си позволих да отида на една среща на зелените приятели на природата. Там една от тяхните активистки гордо заявяваше, че на Витоша се ходило с трамвай 11, сочеше така с пръстчета. Но ако не се обуздае това строителство, което кипи в подножието на планината, и с трамвай 11 няма да може да минаваме, защото собствениците на тези имоти, които се появяват, едва ли ще бъдат щастливи покрай тях да има поток от туристи да им развалят спокойствието. И сега искам само да те помоля да дадем думата на архитект Петър Диков, защото той бърза. Окей. Да, може да се изкаже и след това ще дадем думата на останалите гости, който иска да вземе отношение по темата. Но Петър Диков да помоли, че има ангажимент след 8 часа, да може да каже... Ето сега ще дадем един. Благодаря за поканата на Танчо, че мога да говоря пред вас за тая тема, за мен е изключително болна. Витоша аз съм роден в София и много години съм се качвал на Витоша, както за туризъм, така и за ски. От доста време не съм се качвал, от момента в който се качих, може би преди 15 на години, на Щастливеца и се оказа, че там все още работеха и Симеоновския лифт, и някои от лифтовете горе на Щастливеца, но човек нямаше къде да я отиде за тоалетна. Единствената тоалетна беше в хижата и тя беше тоалетна, която аз помня от детските си години с едни стени от мозайка, които се ползваха като писоари. Витоша се деградира от много години и за съжаление нито държавата, нито общината имат някакви идеи как да се върне Витоша на софиянци. Всъщност, основният проблем е, че няма цялостна концепция и се борят две тенденции. Едната, която е на защитниците на природата, които аз не съм убеден, че специално за Витоша истински защитават природата. Те просто пречат да се случи каквото и да е. И другите, които пък искат да използват Витоша за развитие на някакъв бизнес и на някакво забогатяване. И лошото е, че тези две крайни крила оставят средата редовите софиянци, които искат Витоша да могат да се качат, да се разходят, някои, които карат ски, да карат ски. Няма думата. Те не се допускат до решенията. Витоша е престъпление към софиянци, състоянието, в което тя се намира. А тя се намира отдавна в това състояние. Аз, като главен архитект, имам известна вина за началото, въпреки че вината ми е относителна. Когато започнахме да правим общия план на София, Витоша имаше идея как да се раздели чистата природа, която да пазим, и частта, която може да се ползва за туризъм, за ски и за други цели, които да се развива всъщност ползването от хората. Тогава се намесиха еколозите и казаха, на Витоша не трябва да има нищо показано като урбанизирани зони. Ако вие покажете в общия план такива зони, няма да има приет общ план. И аз тогава, за да има наистина цялостен план на Столична община, в закона записахме, че Витоша се устройва съгласно плана за управление, тогава беше приета вече наредбата, и такива защитени територии се управляват с план за управление, който минава по линия на екологичното законодателство, и Витоша в общия план е поедисана само в зелено. По-нататък вече
това беше началото да се забрани абсолютно всичко, което би могло да се направи на Витоша. Имахме 4 лифта, от тия 4 лифта работи само един в момента. Това е Лале 1 и Лале 2, като има опасност до година и този лифт да се спре, защото той е в изключително тежко техническо състояние. И предполагам, че това тежко техническо състояние може да се окаже така повод на собственика на лифта да каже: аз го спирам, защото не мога да гарантирам безопасността. Това беше мотива, с който се спря Симеоновския лифт. Когато поканиха специално Допелмайер, които са фирмата, която е произвела Симеоновския лифт, и понеже в течение на времето са правени ремонти на този Симеоновски лифт, които не са съгласувани с производителя, не се плаща поддръжка от производителя за натягане на въжето, за подмяна на лапите, които се хващат кабинките и така нататък. И производителят е казал: аз за този лифт нямам вече никаква отговорност. И собственика каза: аз го спирам, защото така или иначе явно на него му носи загуби. Понеже стана дума за аварията на Княжевския лифт, Княжевския лифт сигурно от 50 години няма такъв тип лифт. Т.е. с 2 въжета, тия, които го познават и го помнят, има едно водещо въже и има едно теглещо въже. Такъв лифт няма, не се произвежда, не се ремонтира, т.е. според мен може да го продадат в музея на не знам кой е производителя там и да бъде атракция на любителите на ски спорта и на лифтовете. Там беше се откъснала една кабинка, точно теглещото въже, и беше се ударила в задната кабинка и тогава мисля, че наистина имаше жертви. Той нямаше как да не се спре. Аз лично съм правил усилия като главен архитект на София да се възстанови, като убеждавах собственика, нека го направи, да не събира негативи, само че него го интересува единствено бизнеса на ски спорта. Той ми каза, че той е изключително сложен и понеже е сложен, е много скъп лифт. Има една отсечка, която е точно в най-стръмната част преди копитото, която е 820 метра между 2 стълба. Това се оказва, че е техническо решение, което е много скъпо за изпълнение. И ми каза съвсем така откровено човека, между 8 и 9 милиона евро ще струва възстановяването. Ако го възстанови частен капитал, билета трябва да бъде между 20 и 25 лева. Тогава за левове говорехме. Билет, който няма да го плати нито един пенсионер, нито някой, който да си качва децата на Витоша. А той е много удобен точно за туризъм, защото качва в високата равна част. Взимаш тук, аз така съм се качвал на Витоша, взимаш трамвая с нашите, спираш тук, ходиш, пенсионерските ливади са тия, които са над трамвайната спирка, подхода към Драгалевския лифт, към Княжевския лифт, качваш се на Княжевския лифт и отиваш на равното и там вече си правиш разходката в високата част. Предложих тогава на общината да поеме по-голяма част от билета само за пенсионери и деца. По този начин общината може да мотивира собственика да подмени лифта. Не получих одобрение на тази идея и така си остана. Лифтовете обаче не са най-важното. По-съществено е, че Витоша е един възел от нерешени въпроси. Първо, управлението. Витоша формално се управлява от една структура държавна, която се казва Дирекция Природен парк Витоша. Тази дирекция, ако не знаете, когато питам към кого е тая дирекция, към кое министерство, 90% от случаите ми казват към екологията. Не е към екологията. Дирекция Природен парк Витоша е към Министерство на земеделието, Агенция по горите. Както се сещате, на Агенция по горите изобщо не я интересува Природен парк Витоша. Те нямат приходи оттам, няма или има много малко стопански гори на Витоша и това не мотивира. Освен това, дирекция Природен парк Витоша е с 17 души персонал и е с 790 хиляди лева годишен бюджет, от който 690 хиляди са за заплати.
И остават 100 000 да си платят тока, да си платят хартиите, там ксерокси и така нататък, парното на 3 или 4 стаи, които заемат. И доколкото са ми споделяли колеги, които работят там, те си плащат бензина на служебните коли, защото не им стигат служебните пари. Значи, за да има реално управление Природен парк Витоша, трябва да има субект на управление. Едно време Природен парк Витоша е бил към Столична община. С много сериозен бюджет. Сега не съм убеден дали е толкова, но 2,5 милиона е бил годишният бюджет при парите, които са от едно време. И е имал повече от 500-550 души служители. Имало е пожарна, имало е техника строителна, имало е техника пътна за разчистване, имало е разсадник, имало е места, където да стоят горските. Всичко това нещо, след като станаха промените, е разтворено и забележете, собствеността на бившия Природен парк Витоша към Столична община е прехвърлена към Пазар Изток. Пазар Изток изобщо не ги интересува обектите, които са на Витоша. Те даже не стават голяма част от тях и за даване под наем. Вие сте хора, които сигурно познавате планината по-добре от мен. На Витоша има ужасно много обекти, които се рушат. Немалка част са общински, друга част са частни. Има примерно една станция, която е тук нагоре, над лифта на Копитото, на военно-въздушните сили, която е 400 легла. Голяма станция, която от 20-25 години е тотална разруха и безстопанственост. Това е обект, който е изграден, който съществува. Така че първия, впрочем, на Витоша има един интересен субект, който се казва ловно стопанство Витошко Студена. 42% от горите на Природен парк Витоша са в границите на ловното стопанство. А ловното стопанство е с особен достъп. То и преди, и сега е за отличниците ловци в София, които им е много близко да се качат на колата за 20 минути до ловния дом. Горе има благородни елени, има лопатари, има диви прасета, има кошути, има сърни. Тоест, за един ловчи е така престижен лов. Защо съществува? Мен не ми е ясно. Направили сме една книжка, която тук, за съжаление, донесох само 10 на 12 екземпляра. Там се предлага да се закрие ловното стопанство и да стане част от един бъдещ субект стопански, който да управлява целия природен парк. Втората посока, в която трябва да се работи, това е посоката на нормативната уредба на проблемите на Витоша. Всички сте запознати с големите спорове с еколозите за лифтовете. Стъпки, сервитути и така нататък. Тома Белев като лицето, което ние знаем, представляващо еколозите, казваме, вие нямате никакъв проблем да си направите нови лифтове. Когато се тръгне да се работи по нови лифтове, казва, стъпките трябва да бъдат същите, които са на сегашните лифтове. Сервитутите трябва да бъдат същите или освен това трябва да си оправите сервитутите, т.е. да ги платите като промяна на предназначението от горски фонд в фонд с урбанизиран един вид, а в същото време в закона за горите въпросът с сервитутите е решен за електропроводите. Там е казано, сервитута не му се променя предназначението, променя се само на стъпката, която е примерно 5 квадратни метра. А за лифтовете не може. И това е основният мотив, който се използва и от двете страни. И от тия, дето трябва да направят лифтовете, и от тия, дето трябва да се съгласат да се реконструират лифтовете, че не може. Третата посока, това е финансите. Както едно време, едно клипче имаше за Тодор Живков на някакво съвещание, казал, искат да взимат решения. Пари имате ли? Нямате пари. Като нямате пари, какви решения искате да взимате? Решение взима това, дето има пари. Сега Столична община казва, ще направят, ще възстановят лифтовете, ама собственика ще го възстанови. Значи Столична община взима решение
без пари. А собственика казва, гледайте си работата. Аз не виждам защо да инвестирам, след като не мога да си върна тия пари и не може да му се сърдим. Защото той в край на краищата инвестира. Тук се зададе въпроса какво е отношението на частния бизнес. Ами такова е. Частният бизнес, основата му е да печели. Като целият механизъм не му дава да печели, няма да инвестира. В по-белия свят всички такива съоръжения, свързани с ски спорта и с туризма, са една комбинация между общинско и държавно участие и частно участие. Тук се продадоха лифтовете и то се продадоха, забележете, като желязо. Те нямат нито право на строеж, нито установени сервитути, нищо друго. Те имат едни железа, които стоят на земята и едни въжета, които вече не работят. Финансирането трябва да се намери пътека, по която да се финансира. В същата тая книжка ние направихме доста сериозно проучване, което даде възможности да се събират, да се акумулират средства, които после да се влагат. Прословутите управляващи Витоша през парк Витоша и Агенцията по горите събират някакви такси. Събират такси от, примерно, от ски училищата, къщичките, които са там и влекчетата, които са направили, те събират такса, защото ползват горска територия. Събират такса от Българския туристически съюз, събират такса от Витоша ски, по груби сметки някъде от порядъка на 1 200-300 хиляди на година. Те влизат в Агенция по горите. Къде обаче отиват, във всички случаи не отиват да се поддържа природен парк Витоша. Пътеките са в безобразно състояние, маркировката е в безобразно състояние, заслоните са в безобразно състояние. Най-модерният спорт, който сега се развива, са планинско колоездене. Пълни се вече, пролет, лято и есен, горе с колоездачи. Ама те нямат трасета, които са за тях. Не са отделени от пешеходците. И там може да стане голям проблем. За сега не е станал. Но както обикновено, ако стане, всички ще кажат управляващи, леле, тук има проблем, дайте да почнем да го решаваме. А той ще стане, аз съм убеден, дано не съм лош пророк. Проблема с защитата на природата, категорично Витоша е първия природен парк, обявен в цяла Югоизточна Европа преди 91 години. На 27 октомври 1934 година е обявен с царски указ на цар Борис. Трябва да пазим, аз дори преди да се занимая с този въпрос, не знаех защо се казва бранище. Торфено бранище и бистришко бранище. Бранище всъщност не е народна дума, която тия местности са се казвали бранище. Това е на терминологията от 30-те години на миналия век, това е резерват. Всъщност тогава са определени тия две части от Витоша като природни резервати. Бистришкия резерват и торфения резерват. И са наречени бранище. Аз съм участвал лично в гасенето на пожара на Бистришко бранище. Не знам, ходил ли някой от вас там, мисля, че беше 2008 или 2007 година. Минал е ветровал там, 2000-2001 година. На Витоша минават такива. Не случайно пистата, дето е сега ветровала, се казва ветровала. Минал е там ветровал, той събаря особен вятър, който е Фионов, който събаря една полоса широка 100-150 метра, всичко на земята. И на пистата ветровала, като е минал ветровала, са изчистили дървесината и останала пистата. В Бистришко бранище минала ветровала, съборил е дървета, но тогавашните управляващи природния парк, видни еколози, са казали, няма да пипаме дървесината. Тя ще си стои така, природата ще се оправи. Да го бяха казали за Странджа това същото нещо. Само, че природата не само, че не се оправи, а там стана развъдника на това там типографус ипс, се казва, така че съм го запомнил латинското наименование, което влиза под кората на смърчовете и постепенно за 2-3 години ги унищожава. Там има черно петно около този ветровал.
унищожена гора, нищо, че се казва резерват. Той е плъзна и върви по цяла Витоша и ако видите сателитна снимка, ще видите как има петна, където има Смърчова гора. Там са черни петна от умрели, мъртви дървета. Той даже слиза надолу, има в пистица доста смърчова дворовете на хората, които са загинали от въпросния корояд. Тоест, да разбирам, че има някакъв разнобой между институции от една страна, еколози от друга, от трета инвестициите, които евентуално идват от частния собственик в момента или евентуални потенциални бъдещи, и не може да се създаде някаква единна рамка, някакъв план или визия изобщо за развитие на парка като модерен, не само ски курорт, въобще курорт туристически. Много време загубих тук на аудиторията да обяснявам, но ми подавате топката. Витоша е в границите на 4 общини. Столична, Пернишка, Радомир и Самоков. В границите на 3 области. София град, Софийска област и Пернишка област. На нея се разпореждат 5 министерства. Има стотици частни собственици и, както казват старите хора, много баби, хилаво дете. Това е резултата от всичките тия, дето би трябвало да имат ангажименти, ама всеки казва, аз после Столична община казва, то си има управляващ тук парка. А по-различно ли съдат нещата в останалите курорти, които ги виждаме, че доста добре се развиват? Сякаш само единствено Витоша страда вече толкова десетилетия и гние буквално. Значи има огромна разлика. Другите, ако имате предвид другите ски курорти, да, там са специално насочени към ските. Витоша не е такъв случай. Витоша е най-масово посещавания туристически обект. Повече от 1,5 милиона хора се качват ежегодно на Витоша. Не за ски. Витоша има ски, Витоша има допълнителни ресурси, има легла за настаняване, има пътна мрежа. Тоест Витоша е много специфичен случай и там трябва да има една цялостна идея какво да се случва. На Витоша има горе писта, примерно, за ски бягане. Направена, асфалтирана, запусната и в безобразно състояние. Тая писта за ски бягане, зимно време може да бъде за ски бягане, а лятно време може да бъде за колоездене. Може да се качи семейството, да си качи децата и там спокойно да карат без автомобили, без притеснения, без опасност от някакъв инцидент, да карат горе, на чист въздух. Така че Витоша не може да се сравни с Пампорово или с Боровец или с Банско. Витоша е на софиянци и софиянци трябва да си я поискаме, от хората, които управляват. Народното събрание трябва да направи необходимите промени на законите. Общините, Столична община, община Перник. Община Перник не обръща изобщо внимание на Витоша, а има 2 входа на Витоша, които са пред Продарци до Селимица, да може да се ползва най-хубавото място за детски ски спорт на Витоша. Това е Конярник. Конярника в момента е една разрушена територия. Разграбени са лифтовете, бяха 2 котви горе. Всичко е унищожено. А на Конярника има и сняг, и е равна писта, широка писта, точно за деца. Да. Архитект Диков възползва се така от случая, че сте в тези среди. Докато се подготвях за темата, ще потвърдите дали това е така. Доколкото разбрах, миналата година е внесен някакъв проект за възстановяване на Симеоновска или Столична община и сега се е гледало януари месец и омбудсмана го е върнал за доразглеждане, защото цитирал е причини, че няма съгласувана екологична оценка и че според слухове, интересното е, че тези думи бяха използвани, според слухове в проекта са заложени 90% от териториите готови за строеж. Има ли нещо вярно в това или са спекулации? Сега, това е уникална манипулация. Няма нищо общо с Симеоновския лифт и е 90%.
Не говорим цялостно за плана, който е... След като 10 години нищо не направиха по плана за управление на Витоша, последният план за управление на Витоша, т.е. той е първи и последен, влезе в сила 2005 и срока му беше до 2015. По стечение на обстоятелствата, този план, който все още действа, аз съм го подписал като директор на Националния център, работи се при мене. 300 души екип беше там. Екипа познаваше Витоша до всяко камъче и до всяка пътека. 15-та година се предложи нов, който беше възложен на частна фирма с европейско финансиране. От 15-та година се направи едно обществено обсъждане и от тогава, миналата година, на 2 декември, се обяви актуализация на този план, който така и не влезе в сила от 15-та година и той има ужасно много пороци. И обяви се на 2 декември и срока беше, в който можеха да се дава становища, 5 януари. Как смятате, дали беше случайно това? 2 декември, чакат почивните дни празници. Коледни празници, новогодишни празници и на 4 януари, първия работен ден след серия от близо 2 седмици празници, искат становище. Този план е гавра за софиянци и за планината. В този план нищо не беше променено, обаче в параметрите и нормите бяха записани 2 изречения. Едното изречение гласеше, че може да се променя предназначението на терени в природния парк за нови писти и за нови лифтове. И другото предназначение беше, може да се проектират нови писти и нови лифтове. Как ще стане това? Къде ще стане? Какви са ограниченията? Какви са възможностите? Няма никъде в плана, няма графика, просто са пуснати тия 2 изречения. И когато правихме Съюза на архитектите становище, бяхме написали, че това не е революционна промяна във вижданията на тия, които правят плана. Това е провокация към всички останали. И благодарение на това, че тия 2 изречения са записани без адрес, без да има яснота изобщо какво ще се прави, първо Тома Белев каза, 90% от природния парк може да се застрои. Мотива му беше тия 2 изречения. След което новия омбудсман повтори 1 към 1 неговото изречение. 90% как ще се застрои 90%? На какво основание ще се застрои 90%? Защото писано, че може да се промени предназначението за писти и за лифтове и може да се проектират нови. Това е всъщност Симеоновския лифт. Изобщо няма проект за промяна. Има проект, който е внесен на Драгалевския лифт и то в първата му част, който за мен е провокация пък от гледна точка на собственика, защото собственика, интереса му на Драгалевския лифт е втората част да се удължи до Голи връх, за да може да стане, да се ползва и за ски, не само за туризъм. А той е пуснал първа част, която вие знаете, Витоша, тя е от никъде до никъде. От долна станция на Драгалевския, като те стоварят на Бай Кръстю, къде отиваш. Нито има место, където има пътеки, където може да се разходи човек. Е така, в нищото сложена станцията и това има проект. И общината каза, ние вече имаме проект, ще задължиме собственика да го изгради. Няма да се изгради този лифт в този вид, в който е предвиден. Отделно от това, проблемите с сервитутите, проблемите с стъпките и така нататък. И сега да приключа все пак, защото темата Витоша наистина ми е много пълна. Ще трябва да направим продължение. Между впрочем, в въпросния план, по информация от 2008 година, защото този план цитира статистика от 2009, 2010, 2012, няма съвременни данни. В статистиката от 2008 година пише, че 14% от горите на Витоша са в лошо състояние. Забележете, 14%. И никой не коментира тази страховита констатация. Всички коментират, че щело да се престъпи, да се съсипе природата, ако направиме ремонта на Княжеския лифт или на Драгалевския лифт или на Симеоновския лифт. В същото време пак е дадено една статистика от 2014 година, в която пише, че
240 хиляди автомобила на година, броени са се качили на Витоша. Тогава работиха и Симеоновския, и Драгалевския лифт. Сега ми е интересно, ако направим тази статистика, колко автомобила заради обструкциите на еколозите вече се качват на Витоша. Сигурно са по 2. Защото Мога да кажа лично мнение. Защото към днешно време единственият начин да отидеш на Витоша в високата равната част е с кола. Няма друг начин. Особено през събота и неделя точно става една тапа на Златните мостове и аз тогава от години така седях около 45 минути на Златните мостове, докато знам, някакси магически се отпуши, защото наистина беше патова ситуация. Трябваше само някой да слезе от колите и да регулира движението. И това беше преди няколко години, от тогава съм си казал, че единственият повод, по който ще се кача на Витоша, нали, няма да е изобщо събота и неделя, ами по-скоро си взимам, поне всяка зима си взимам отпуска и ходя през седмицата, когато е прекрасно. Няма и пистите са почти празни, аз ходя на ветровала редовно. Там е уникално за каране през седмицата, не си представям какъв ад е събота и неделя. Ами, същата историята и с ски училищата, защото те, между впрочем, големите български скиори, с едно единствено изключение, Петър Попангелов, са създадени на Витоша. Ние правихме специална пресконференция, сега аз ще довърша с това. Правихме конференция за Витоша на 12 декември 2024 година. Идеята беше, тия книжки, които са раздадени тук, са в резултат на тая конференция, беше да ги дадеме. Тогава изборите бяха по нещастно съвпадение. Точно на деня, в който е обявена 90 години от Природен парк Витоша на 27 октомври 2024 година. Затова преместихме конференцията с така желанието да чакаме редовно правителство и да дадем тия предложения на редовно правителство. На 12 декември нямаше редовно правителство, никой не дойде на конференцията, а след това се създаде редовно правителство, дадохме на всичките министри, които имат отношение на екологията, на регионалното развитие, на спорта, на туризма, на кой беше още петото министерство, на финансите, никакъв резултат. Раздадохме 61 книжки с 61 списания. Издадохме специално списание архитектура с докладите за конференцията за Витоша на 61 души общински съветници. Никакъв резултат. Един единствен общински съветник се обади после да поиска разяснение, това е Вили Лилков. Никаква друга редакция. Реакция. Отмина времето на това правителство, дойдоха изборите и ние взехме решение, че след като не става след избори, да опитаме преди избори. Направихме пресконференция и сме пуснали с тая книжка с предложенията до всички водачи на 5 района избирателни, които, между другото, създават 60 депутатски места. Това е 1/4 от Народното събрание. Това е 23, 24 и 25 избирателен район София, 26 София област и 14 избирателен район Перник. До сега има реакция само от една партия, иначе им дадохме на водачите на листи на всички партии от тези избирателни райони предложение да кажат в предизборната кампания какво биха направили за Витоша, за да може нещо да се случи на нашата любима планина. След това, моето лично намерение е да им искаме сметка. Като влязат, те ще влязат. Сега няма да са всички, но ще влязат. Тия, които влязат, ще им поставим въпроса, вие какво ще направите, за да направите съответните изменения в законите и после, като създадете правителство, вашите министри, какво ще направят, най-накрая да се случи нещо на Витоша. Защото без Народното събрание, т.е. нормативната база, и без изпълнителната власт, т.е. Министерски съвет, може да си говорим колкото си искаме, на Витоша ще става все по-лошо. За съжаление.
Благодаря, архитект Диков, за това доста подробно изложение на обстановката. Ще поканя отново Данчо, за да довършим темата. Тук имам още някои въпроси, които останаха неотговорени, въпреки че архитект Диков ги покри. След малко. След малко ще ти дам думата. Само нещо и аз да допълна на бърза ръка. Архитект Диков. Да. Има въпрос към вас. Винаги съм готов да отговоря. Мога да се зададе въпроса и да се Архитект Диков, искам да ви попитам, в качеството си на главен архитект на София между 2006 и 2016 година, Дани малко спомена темата, вие така маркирахте отговора. Става въпрос за полит на Витоша. И какво е вашето участие в измяната на статутите на тези поли? Защото в момента, знаете, миналата година имаше сериозен проблем и все още съществува. Доста къщи се построиха и основно единия казус, който е с строежа на шефа на Електрохолд върху пътеката на Алеко. Исторически. Така, първо, Витоша има ясно определени, природен парк Витоша има ясно определени граници, геодезически и строителство в границите на природния парк не се допуска и няма да се допуска. Правиха се опити в времето да се изведат тия граници, така и не успяха тия опити. Що се отнася до промяната на статута, няма промяна на статута, тук има едно порочно решение за възстановяване на собственост на земеделски земи, което даде в частни ръце маса терени, които са в границите на природния парк. А що се отнася до прословутата пътека, понеже там има лични обвинения към мен, че аз съм допуснал, всъщност тая пътека по времето, когато се разработваха плановете, и нямаше никъде в кадастралната карта и никой. Сега давате си сметка, че аз не мога да познавам всяко парченце от територията на София, но уверявам ви, че ако имаше отразена, че там има пътека, нямаше да бъде допуснато да се създаде урегулиран поземлен имот. Но там така е възстановена собствеността, че цялото парче е възстановено като земеделска земя и в последствие вече е направен подробен устройствен план, процедиране и е тръгнато да се дава разрешение за строеж. Това не е само там, между другото. Има зони, които попадат в природен парк Витоша, а с одобрена регулация назад във времето. 80-те, 90-те години. Там имаше страшен натиск да се допусне строителство, защото реално те по отношение на закона за устройство на територията имат право да строят. И оттам беше натиска да се променят границите и да се изключат тия терени, които имат приети регулационни планове. Успяхме да направим така, че да не се допусне. Сега, освен това, сега в момента се оказва отново на темата, възстановява се за Княжеската Борова гора. Княжеската Борова гора беше възстановена по непонятни за мен причини от областния управител на София област, като по някакъв начин заменки на гори ли беше, какво беше, и някой беше решил, че там може да се строи. Аз не допуснах да се изработи там подробен устройствен план, защото имах документите, не съвсем пълни, разбира се, че това е общинска гора и е от преди 100 години създадена, съдена и с такъв статут. Тогава областният управител беше допуснал по закона за горите да се направи план и да се застрои. Спряхме и това строителство, но доколкото разбирам, делото, което заведе общината срещу тия действия на тогавашния областен управител, още не е приключило. И ако общината не е достатъчно активна в защита на интересите си, може да се окаже, че и там ще се строи. Защото имайте предвид, че
общината и държавата, ако не са активни в защитата на интересите на гражданите, частният собственик винаги печели. Това е положението. Само за делото искам да добавя. Извинявам се, мога ли да взема думата? Да. Само за делото, което спомена архитект Бибов, общината от 2022 година води дело, което мога да кажа, че почти боксува на място. Има няколко отхода на съдии, отходи на вещи лица, като другари, помагачи на собствениците, се явяват представители на държавата, на горското, на областни управители, те са в защита на тези имоти, които са получени като собственост по реституция, но по член 4 алинея 2, което означава, че те са предоставени за някъде другаде като компенсация. Те никога не е било частно. Но то просто така се въртяха нещата. В момента всички тези неща върват в едно дело, което много добре се защитава от сегашния от 2022 година адвокат, не е адвокат, като адвокатска кантора, който много добре защитава интересите, за да се запази гората като публична общинска собственост. Тоест всички граждани. Така че наистина този път общината е взела позиция и опитите да се спаси гората се правят по най-добрия начин, по юридически път. Защото едно е юридическите пътища, едно е това, което е разговорното. И в момента има назначено вещо лице, което трябва да се произнесе. После ще има тройна експертиза, вероятно петорна експертиза, все още е на първа инстанция. Те се казва, делото се шиканира. Целта е да спечели време от собствеността. Благодаря ви, Сашо. Техниката е дефицитна. С се извинявам. Данчо, обръщам топката към теб. Искаше нещо да кажеш? Ами, аз просто ще продължа това, което казах от преди малко, че държавата е виновна, защото сдружението, което представлявам, ние сме се опитвали да я побутнем цяла държава да решава проблемите. И тук мога да покажа, най-напред искам да кажа, че когато се чете прословутия план за управление на Витоша, за който и архитект Диков спомена, който е изработен, забележете, 2005 година. Когато човек го прочете по-внимателно, дори да не е юрист, веднага прави впечатление, че той така е писан, така е мислено да се заложат правилата, че на Витоша никога нищо да не помръдне. И да изгоним Цеко Минев, друг да дойде, ако се спазва точка по точка този план, няма как да помръднат нещата. Така, например, виста, да ви кажа горе-долу най-фрапиращите неща. Например, за сечта на дървета, то е ясно. Забранено е кастренето на клони, забележете. Местено на морени. Забранено беше до един момент косенето на трева. Значи, тук е Пепи Панков и той е потърпевш от въпросния рестриктивен план. Човек организира състезания за въжете по ски бягане, но безценните там калинки, мравчици, които спът под снега, разбирате ли, са били в зона на риск, защото отгоре минават по снега бегачите, си провеждат състезания. Те би колко? 5000 лева ли те бяха отрусали? Не е важно сума. Не е важно. Да. Последният фрапиращ пример от вчера си позволих, се обърнах към да видите за какви рестрикции става въпрос. Подадах молба до природен парк Витоша да ми се разреши да събирам паднала и съхнала дървесина, която е по пътя от Драгалевци до Хижа Алеко,
за моя сметка, с мой личен транспорт, не искам от тях една стотинка подкрепа или и под техен контрол съм записал тук в писмото, да ми се разреши тази дървесина да е положа на детската писта, забележете, детската писта, която е 100 метра и която е, всички виждаме, че зимите вече са доста сухи и снегът е недостатъчен, да се положи в дупките, за да може, когато им по-малко сняг падне, децата да имат по-добри условия за обучение по ски. Ако и покажа какви тук локуми са ми разтягали, за да ми кажат, че няма да ми разрешат, прочети едно изречение. Не искам да занимавам сега аудиторията, който иска, мога да му го дам да го прегледа лично. На самия план Сдружението направихме становище или предложение към въпросните институции. Тук мога да прочета към кого сме се обръщали, да разгледат тези крещящо и скандални точки, които пречат да се развиват въжените линии. Значи това становище сме го внесли, слагам очилото да видя по-хубаво, на 26 февруари 2021 година и сме го отнесли най-напред към Министерски съвет, Министерство на икономиката, Министерство на младежта и спорт, Министерство на околната среда, Министерство на регионалното развитие, Министерство на туризма, Столична община, омбудсман и така нататък. От 2021 година никой не си направи труда да ни отговори. Да каже, това, което вие, господа, предлагате, е глупаво, несъстоятелно, нереализируемо. Няма отговор. След като те не ни отговориха, се обърнахме към господин президента Румен Радев с молба, понеже той си стартира втория мандат кампанията именно от Витоша, на Черни връх. Същата работа. Значи писмото сме го кодирали. Виждате, има печати, аз такива печати нямам вкъщи, може да се провери лесно това, което говоря. Писмото сме го входирали на 21 март 2023 година. Със същото становище, което сме входирали в изброените от мен министерства. Никакъв отговор. Работи ли микрофон? Може би... Работи. Чува се. Не, ако не, тембърът ми е достатъчно висок, мога и без микрофон. И нещо, което най-много ме възмути към този човек е и неговия там екип, че при всичките ми обаждания да попитам защо нямаме отговор, иронията беше, как да ви кажа, чете се, работи се, вие го виждате, те са 4 странички. От 23-та година до сега, сега сме 26-та, 3 години четат и работят. На молбата ни да се срещнем с него, да разговаряме, нещо той да, защото знаете, всички влезахме в спиралата на избори, на COVID и така нататък. Той остана единствената институция, която действаше. Нали, молбата ни беше той като президент да поеме ангажимент да организира едно голямо обществено обсъждане с там да се събереме всички. Скиори, еколози, представители на държавата, всеки да каже кой какво иска, кой какво му пречи, не пожела да го направи. Това показва отношението на държавата към проблема на Витоша. Ходили сме при кмета на Перник и той да, ако може от някъде нещо да направи нещо да се разбърде. Никаква заинтересованост. С Йорданка Фандъкова съм се срещал точно това, което каза Петър Диков. Идеята то не е на собственика да е лифт Драгалевци и да се възстанови от Драгалевци до Байкръстио. Това беше някаква тяхна идея и когато отидахме при нея, аз се запитах, викам, госпожо Фандукова, от Байкръстио нагоре с какво ще се придвижваме, с такси, на автостоп? Тя вика, аз преди това да накачих двама сноубордисти. Реши проблема. Реши проблема, да, преди това да накачила двама сноубордисти. Оттам нататък нещо да каже, ще направим така, няма. Срещали сме се и в Народното събрание с тогавашния, сега да нароба по документите, председателя на комисията по туризъм, Илин Димитров. Ще направим там едно обсъждане, ще ви поканим така, нищо от никъде.
Нищо Държавата от е никъде. блокирала тотално, така да. Абсолютно. Преди 2 години, понеже лично много ме атакуват, че съм протеже, лакей, слуга, да знаете, аз съм главният слуга на Цеко Минев, ако не знаете. Понеже винаги ме атакуват във Фейсбук, когато стане тема на тая тема за лифтовете, с моите колеги от Сдружението викаме, дайте да се опитаме да разбутаме нещата за ски влек Заек. Той е на държавата, не е на Цеко Минев, не е на Витоша ски. Успяхме с кански мъки да стигнем до министъра на спорта. Той в момента, между другото, е служебен министър на спорта Димитър Илиев. Човека млад, така, приени, изслушани и реши да организира обществено обсъждане за Заек. Покани още 6 негови колеги от Министерски съвет. На образованието, на здравеопазването, на екологията, на икономиката. Терзиев беше там, областния управител, омбудсмана беше. Всичките стават и казват как Витоша няма да стане ски зона. Всичките до един. Най-така темпераментен беше който в момента е министър на екологията, Юлян Попов, ни размахваше така едно листче и викаше: тук на Витош има не знам си колко видове собственост, частна, общинска, не знам си какво, няма да се случат нещата. Почна и той да ни цитира някакви данни. Колко коли се качвали на година, колко хора посещавали планината. Архитект Диков каза 1,5 милиона, той каза 500 000. Всякъде е истината, аз не съм ги броил. Нямам представа дали са 500 000, дали са 1,5 милиона. И думите му бяха: ние трябва да намалиме антропогенния натиск върху планината, разбира, да намалиме хората, които я посещават. Значи те нямат идея как да се развие планината по-добре, да се направи по-удобно за ползване, а идеята им е да се намали как ще ги избират хората, кой да се качи, кой да не се качи на планината, не ми е ясно. Тук ще ви покажа, чакай да видя къде отиде. Един от курортите, в които съм работил като ски инструктор. По една ирония на съдбата сме почнали да се развиваме по едно и също време горе-долу. Значи, както ви казах, одеве, първият лифт на Витоша Заека е построен 53-та година. Андора, държава с 80 000 жители, колкото Перник. Територията няма да ви казвам колко е квадратни километри. На година посрещат 8 милиона туристи и викат: елате още. 8 милиона. А тук ми говорят за 1,5 милиона, че посещавали Витоша и че това било страшно проблем за екологията. Някой от вас виждал ли ги тия въпросните животни, за които ги използват като претекст Витоша да не се строи нищо? Някой да ги е виждал, на снимка поне. Само глутница кучета Да. в Пояна идват така. Червеногуша патка. Някой виждал ли е на Витоша червеногушата патка, която се развъжда от еколозите горе? И заради която не може да се помръдне нищо. Сега скоро го слушах Тома Белев, пак говори глупости. За мечките и за мечките, да. Лифтовете изгонили мечките и вълците от Витоша. А това било уникална единствената столица в Европа, която има мечки и вълци. Само да му кажа, че на пистата Витошко Лале, когато светне осветлението за нощно каране, излиза лисица, защото знае, че скиорите подхвърлят бисквиди. Значи тя не се плаши. За разлика от мечките и от вълците, а идва да се нахрани животното. Добре, Данчо, дай някакви предложения, за какво сме се събрали. Само Си го казваш, всички го знаем, да. Не е нещо ново. Кажи сега за какво... Маги, дай ми още половин минутка, моля ти. Само да покажа въпросната Андора след 70 години за какво представлява като ски курорт. Колко общо са ските? 210 км ски писти, 66 лифта и 18 влек. Браво на хората. Така. Да. И хората продължават да се стремят да привличат още повече туристи в страната си, защото това носи приходи. Туризма е индустрия. А при нас тази индустрия може да се развие много по-добре, защото освен на планината имаме
Какво? Минералните извори в подножието, които също са ликвидирани почти. Минерална вода в Рударци, минерална вода в Княжево, минерална вода в Панчарево и Железница. Горна баня и Овча купел също не са далеч от планината и това не се използва. Аз при няколко години имах колеги, ми бяха дошли на гости и вика: вие не използвате това. Вие сте луди. Приключвам. Маги. Луди, имаме прекрасни преводи. Просто беше понеже една от основните точки на кампанията на настоящия кмет Васил Терзиев беше по-достъпна планина. Съответно ти в момента контрираш и казваш, че Васил Терзиев той иска да намали антропогенния поток. Как тези две неща са съвместими и има ли някаква връзка между тях? Някой задава ли му го е този въпрос? Как ние правим планината по-достъпна и също време намаляваме антропогенния поток? Данчо, как да отговори от името на Терзиев? Трябва и него да го извикаме. Маги ще ти отговоря как намалява. Значи, не знам тук, понеже чухме, че от Спаси София ще има представители. Има ли на представители от Спаси София? Няма или не смята. Никой не се обръща. Те вече нямат общо с кмет. Момент. Значи, как намаляват антропогенния натиск? Като, значи всички специалисти по транспорт са им казали, че града трябва да има, метрото трябва да има връзка с планината. Те правят всичко възможно да отклонят метрото от бизнес парка в Младост да завие към Горубляне, а не към Симеоновския лифт. Ако ти си по-малко и не знаеш, една от идеите е третия периметър на метрото трябваше да стигне до Княжево точно с тази идея. Софиянци от центъра да имат бърз и удобен транспорт до планината Витоша, от тук да могат да се качват нагоре. Пак успяха, намериха начин, завъртяха го метрото към Горна баня, понеже съм строил метро. Метрото не е ориентирано, защото имаш и такава идея, дайте от Горна баня още една метростанция да дойде до Княжево. Метрото е ориентирано към Суходол, не насам към Витоша. По този начин намаляват антропогенния натиск. А после се чудиме. Как правим планината по-достъпна и намаляваме антропогенния поток, тези две неща едновременно? Значи с плуване ще се ходи към планината. Наскоро ми попадна едно интервю на един мой познат, който от Спаси София, общински съветник. Ще правят зелени коридори от НДК да ходим пеша нагоре по реките, които идват от се спускат от планината и той цитира директно Драгалевската река. Аз не знам как ще се движат хората точно по реката нагоре, най-вероятно с плуване. Това ми звучи като плана София на 3 морета, да. Беше казваш. Андрей? Благодаря. Първо, адмирации за всичко, което сте направили до момента. Второ нещо много важно, през голяма част от разговора спомена, че всъщност вие сте сдружени. Хората в това сдружение и така нататък. Хората, които не ме познават, аз съм част от сдружение за Княжево, бил съм в Спаси София дълги години, точно когато стана въпрос за третата линия на метрото, но там е една друга тема, много далечна от това, което всъщност се случва в момента. Сега, това, което искам да кажа първо, как можеш да намалиш антропогенния фактор, при положение, че в момента на Витош има над 41 хижи, които не работят, а преди са работили. И за тези хижи имало лифтово рейсове, които са качвали хората. Тоест, това явно не е концепция, която трябва да се разсъждава изобщо. Другото, което ми е по-интересно, след като вие сте сдружение, съдейки пак по моя опит с работа с общината, като такова вие може да инициирате подписка. На база на нея, предполагам, може да се направят въпроси, за които хората да се подпишат и съответно тази подписка да не дойде само от вашето сдружение до всичките институции, които ти спомена, а да се входира до общината, като всеки един, който я подпише, застава с името си и съответно агенето си, за да може да се види, че това е реален човек, който подкрепя каузата. Предполагам, че всеки един от тук присъстващите и техните приятели, съкварталци и така нататък ще го подкрепят, тъй като това смятам, че е изключително справедлива кауза за всеки един софиянец, а и не само. Все пак София е много близко до Витоша, но Витоша не е само на софиянци.
правил съм дипломна работа за развитие на спортен туризъм в Витоша и сме да твърда, че потенциалът е огромен. Стига някой да го види. От тази гледна точка искам да попитам дали сте мислили по този въпрос да се инициира такава подписка, да се вкарат въпросите, които вас ви касаят и тя да бъде отнесена до гражданите на София, за да може чрез тяхната сила да се почука на вратата на хората, които до момента, за съжаление, явно не са ви отговаряли. Андрей, мислили сме върху това. Мислили сме даже на становището, което го внесахме миналата година към Министерство на туризма, ни подкрепиха 21 сдружения. Включително... 23 ли бяха? Извинявай, Венци. Включително едно сдружение за какво беше Българско Черноморие или хората искаха да им изпратим становище. Да го прочитат, да разберат какво подкрепят дяло да го вземе. И отговор е няма отговор. Аз затова имам предвид да се... Освен това, тия подписки виждаш за колко по-такива злободневни теми се правиха и референдуми и така нататък. Това се хвърля някъде в чекмеджетата там и до там. Само секунда. Аз лично вече съм на предела на търпението си и вчера с Банска ли си говорих, понеже бях в Банско на едно състезание, хората казват, давайте да правим протести. Банско, което го обвинява, че него го развиват пък за сметка на Витоша. Банска ли, моите колеги по-старите, са готови да ни подкрепят, защото казват така. За нас Витоша е ценна, защото в София, заради големия брой на населението, нашите клубове по ски се попълват от софиянци. Банско, колкото и да е развито като курортно място, няма такова население, няма толкова деца, за да могат да се занимават активно с ски спорт. Хората са готови да ни подкрепят. Одеве даже говорих с една колежка от едно от витошките ски училища. След 20 години, че държавата не иска да ни чуе, не иска да направи нищо, отиваме вече на по-крайни радикални мерки. Протести, ако трябваше, не знам. Да затвориме Южната дъга. Да. Тук е на Горобански път, е не-хубаво. Надявам се хората да ни разберат и да ни подкрепят, като имаме предвид, че хората, които изповядат зелената пропаганда и антивитоша, те си свършиха много добра работата чрез медиите през тия години. Много от хората не са запознати в детайли с проблемите и нещата и като им кажат, на Витоша като се правят лифти, то ще стане като слънчака там, хотел до хотел. Само, че няма как на леко да стане хотел до хотел по една елементарна проста причина. В района горе на Алеко водата е недостатъчна за хотели да се строят както на слънчак. Нали, ако го направим хотел до хотел, къде ще ги водим туристите да се къпат? В Панчарево, може би. Пепи, заповядай. Здравейте, повечето се познаваме, казвам, че оставете ги тия... Чуваме си. Ама дай му го по-добре се чува на телевизията. Всички, които сме тук, сме убедени. Какво трябва да стане на Витоша? Знаеме. Говори на микрофона. Трябва. Говори, че не се чува хубаво по телевизията. Добре. Всички, които сме се събрали тук, много добре знаем какво трябва да стане на Витоша. Въпросът е как да го направим. Силата не е в нас, в него и той. Силата е в държавата. И държавата трябва да го направи, защото тези фактори, които блокират развитието на Витоша, си имат своя сила. И те могат да бъдат преодолени единствено от държавата. Нашата задача е да убедиме хората, които управляват тази държава, някой от тях да бъде истински мъж и да застане и да каже, аз ще направя Витоша, и не само да го каже. Така. Това беше само като... Ще се опитам да бъда кратък. Благодаря на архитект Диков, който много подробно ни разказа казуса. Съгласен съм всичко с него. Само ще добавя още нещо в прословутия план за управление на Витоша за краткия срок. В този кратък срок аз подадох моето писмо, моите предложения, естествено бяха ми отказани. Но там имаше нещо друго. Освен, че пишеше
тези две изречения, за които са всъщност е битката, че на Витоша могат да бъдат построени лифтови писти за ски, освен това, на следващите с малки буквички пише, да, те могат да бъдат построени, обаче само с следните материали. С дърво, с желязо и с тухли. Бетон не фигурира. Как ще се построят основи на стълбове за лифтове без бетон, не знам как. Това беше едно малко отклонение. За да бъда кратък, имам две неща, които искам да ви кажа. Първо, понеже събирането тук е за княжевския лифт. Не само. Мое мнение. За всички. Първо започвам с това. Мое мнение. Княжевския лифт от Княжево до Копитово е недостатъчен. Това е малко, това не е... Не искам да кажа нищо. Това е недостатъчно. Този лифт, ако някога се прави, ние трябва да мечтаем малко по-силно. Вие сте млади хора, повечето, аз съм тук най-възрастни от всички. Може би. Да, извинявай. Едно поколение на 10. Не, ще си говорим после. Така, ние трябва да мечтаем за истинските неща, които трябва да стават. Княжевския лифт трябва да се качи, ама най-малкият минимум до Момина скала. Най-малкият минимум, а истинската предназначение на княжевския лифт да отиде през ветровала на Конярника. Това може да ви изглежда, че това са някакви мечти, обаче забележете как много от мечтите се случват, ако всички заедно тръгнем и ако успеем да убедим. Свършвам с княжевския лифт. Искам да ви говоря за кратко от името на спортистите, защото аз съм бил такъв и продължавам да бъда. Всички се радвахме на успехите на сега последната олимпиада на биатлонистите, нашите биатлонисти. Да, обаче нито един от тези, на които ние се радвахме, не от София. Защото в София няма къде да пристигне. В София живеят най-много хора, най-много деца има, най-много има пари. Най-много има, да. Обаче не може да се практикува въпросния биатлон в Солунков. Може да се практикува само в тези места, където са го направили сега. Троян, нали сега Троян е така. Троян, Сапарева, Бена, да не ги избравям всичките чепелари. А ние искаме в София да могат децата да излезнат горе и да опитат. Не само да стават световни шампиони. Не, нека да опитат да походят, да се докоснат до този спорт, да помечтаят, да застанат на мястото на Лора Христова. И да им дадем този шанс на децата. И не само на децата. Има и млади хора, които сега искат да практикуват спорт. Говоря за спорт, не само за ски бягане, биатлон, защото аз от тази позиция ви говоря в момента и защото отклонението Конярника е най-хубавото място за такова нещо. В момента на Конярник има 1 метър сняг. Дълбок сняг, върху който отгоре без да пречиш на никакви мравчици, можеш да практикуваш биатлона в ден, в който на световните купи събират с фадроми снега и го слагат по пистата, за да могат да проведат състезания. Ние обаче го имаме това. Природата ни го е дала. Конярника е много снежно място. И веднага бързам да не пропусна да кажа, ние настояваме, ама силно настояваме, че в плана за управление на Витоша обязателно Конярника трябва да фигурира като място за спорт. Трябва да фигурира и който може това да го направи, аз не мога. С моите сили и с Данчо до толкова можем само да бъде определено място за спорт. Пък как ще стане след това? Има хора, които ще го развият. Има достатъчно хора, които биха инвестирали в това, защото то ще е много печелившо. Имаме примерите за цивилизованите европейски страни, където в парк, аз лично съм участвах тази зима на един маратон, в национален парк на Словения. В национален парк обаче направени писти и построено всичко направено културно чисто и хората не само, че спортуват и поддържат здравето си, ами печелят пари. Много пари. Печелят. Защото при тях идват всякакви такива, включително и ние се дигнем от тук, за да отидем да спортуваме там, при тях. Като тук имаме по-добри условия. Така, за да завърша, не искам да не ви отечавам и да дам възможност и друг да говори. Искам да ви предложа следното. Сега сме пред изборна кампания. Много партии ще дойдат да ни казват как ще ни оправят, как ще развиват какво.
искам да ви призова всички, всеки от нас, които обичаме Витоша, на всяко такова събиране на партиите да ги питаме: вие какво ще направите за Витоша? Защото ако те не направят, ние не можем да направим. Ние трябва да стигнем до най-високото ниво на държавата. Витоша е такъв възел, какъвто най-високото ниво на държавата единствено би могло да го реши. И ние трябва да ги предизвикаме, тези хора, които искат да ръководят държавата, искат нашите гласове, ние да ги питаме: вие какво ще направите за Витоша? И когато те кажат какво ще направят за Витоша, ние да кажем: и не забравяйте, че ние постоянно ще ви питаме: направихте ли го това, което ни обещахте? Защото на нас ни обещаваха на предишните избори. Сега, понеже не искам да споменавам имена една партия, как резиденция Бояна ще стане парк, тази запустяла територия, която се нарича парк на резиденция Бояна. Запустяла. Ама съвсем запустяла с кучета вътре. Ама съвсем. Пътеките, които са построени асфалтови с осветление, всичко това е зараснало, всичко това, както на Витоша нещата. Нещо такова. И те ни обещаха: това ще бъде парк. Не е парк, нали? Така че могат и сега да ни обещават различни неща, но ние трябва да сме твърди и като ни обещават да кажем: чакайте сега, вие обещахте официално и ние гласувахме за вас. А след това, ако обещат и не направят нищо, какво? Ние трябва да протестираме, не да се мълчим. Не, сокрот се отлагаме нашите приятели. Извинявайте, че ви взех толкова време. Не забравяйте това. Да искаме от партиите, тези, които ще ни управляват, това Витоша да бъде една от техните задачи. Те си имат толкова много задачи, но ние имаме нашата цел. Ние имаме нашата битка и ние ще продължаваме докато можем. Благодаря. Някой дигаше? Ето ти микрофона, ако можеш на него говори. Мисля, че достатъчно добре се чуе без микрофон. По-добре се чува с микрофона. Аз искам няколко неща да коментирам. За съжаление не бях тук от самото начало да чуя на Тихов цялото експозе. Но няколко неща ми правят впечатление. Винаги съм се замислял относно Витоша, тъй като и аз ходя често в планината, виждам какво е състоянието. И си мисля следното нещо. Витоша ми прилича един съндък с златни монети, пълен догоре с златни пари, върху който някой е седнал и седи вече 3 десетилетия. Обаче, според мен, основните виновници за това нещо сме ние. Защото толкова време сме търпяли това нещо да бъде по този начин. За мен никога не работи тази стратегия да се отпъдат хората от планината или нещо да се правят някакви... т.е. да не се прави нищо, само и само хората да не ходили в планината. Напротив, истинският подход трябва да бъде разумен. И той отдавна известен. Но според мен, това, което трябва да се направи, е да се иска пълна промяна на системата, като се започне от начина на управление на тази територия. И начинът, по който се администрира. Защото аз искам един риторичен въпрос да задам. Добре, сега има 40 и колко пустеещи хижи на Витоша. Добре, преди 40 години те са работили, тия хижи работили са лифтовете и какво планината станала да постигнали? Тоест, това не е донесло някакъв кой знае какъв ущърб. Да не говорим, че останалата част, източна, западна, южна част на планината е почти така общо взето. Така че аз не искам да кажа, че трябва да се позволи всичко да се строи и така нататък. Обаче, обичайните практики на една защитена територия са зониране на територията. Тоест, като се направи адекватния план, има си зона, която е за ски и тя трябва да бъде зона за ски. С потенциала, който в крайна сметка почти 2 милиона София ще му даде. Има си зона резерватна, тя си е зона резерватна. Има си зона за пешеходен туризъм, тя си е за това. Това е зониране на територията. Това си влиза в плана и когато се направи както трябва, няма да има риск от какъвто и да е екологически ущърб. И един коментар също и по отношение на лифта. Аз съм абсолютно съгласен, че лифта не трябва да бъде само до копитото и не мога да приема, че всъщност плана трябва да има някаква рестрикция от гледна точка на това да ползваме същите стълбове, същите трасета. Защото това означава, че ние отричаме
например, всякаква съвременна технология. Значи ние не искаме да си обновим по никакъв начин с модерна технология. Но какво? Като са тия същите стълбове да сложим лифта от 54-та година и тук да вървим. Това няма как да стане. И освен това, този лифт, ако не е до Конярника, той трябва да стига задължително до Златни мостове. Защото това е основният хъб в тази част на планината, който предизвиква големите задръствания. И ако мене питате, сега ще кажете, нали, може би, че говоря глупости, но просто искам да кажа как би трябвало да бъде. Според мен, тъй като София не е беден град, и трябва да се направи така, че тези лифтове, поне събота и неделя, са на цената на билета за градски транспорт. За да може да има ефект. Защото 15 евро на човек няма как да стане. Но искам да ви кажа нещо. Всичко това зависи от държавата. В крайна сметка, държавата като иска може да промени законодателството, тия земи, които и пречат, може да ги отчужди и така нататък. Всичко това наистина зависи от държавата. Не е това в ролята на нас, нали, да го променим. Но в крайна сметка, нали, дет се каза, трябва по правилен начин да се устоява тая позиция и да се иска от държавата това нещо. Но за тази цел трябва да има, според мен, една стратегия, която да бъде идеално изготвена и когато се излезе да се протестира, всъщност да има какво да се предложи. Защото аз съм свидетел на много протести, които са ставали, в които държавата знае, че някой протестира и извършва формални мерки, които формални мерки единствено влошават положението. И аз мога да дам пример, сега не знам колко от вас ще са съгласни с мене, този път тук на Княжево, за който се протестира от един куп време, и вместо да се вземат реални мерки, да се подобри пътя, да се оправи, те се взимат такива рестриктивни мерки. Целия го направиха в бабуни, наслагаха колчета, някакви абсолютни недоразумения, които реално не вършат работа. И рискуваме, ако просто, нали, така се протестира без издържано предложение, да се случи също. Държавата просто някой да реши, че ще замаже очите на хората, ще взема някакви мерки. Обаче тези мерки в крайна сметка единствено ще влошат положението, вместо да го подобрят. Благодаря. Най-вероятно попадна в батерията, така че по-високо просто говоря. Няма как тук. Дай му другия микрофон. Голямо се да взема думата. Просто павърте. Давайте, говорете. Ама, трудно е 95 години. Нищо, колкото може аз ще го снимам по-близо. Да, ви говори се. Без микрофон. Уважаеми дами, т.е. госпожи и господа, за мен е чест и голяма радост да присъствам на това събрание. Не. Няма значение. Давайте смело. Давайте, както можете. Радвам се, че Витоша има толкова поддръжници, защото тук, макар и в ограничен състав, се вижда, че присъстващите са представители на широката софийска общественост. На мен ми направи огромно впечатление изказването на архитект Петър Диков, който точно, просто невероятно с подробности изрази и разказа историята на развитието на Витоша планина като здравница на София и най-важно установи кое пречи и какво би трябвало и как да се направи, за да се върви напред. Аз искам да отбележа, че поне съм завършил машинно инженерство 1953 година и вече над 70 години се занимавам и с въжени линии и ски влекове. Да добавя, че освен изброените до тук въжени линии, на Витоша бяха построени и стационарни ски влекове. Най-стария на ветровала от френската фирма Помагалски, а след това Заешки лифт беше преустроен пак на ски влек от френската фирма Помагалски, но от Минпроект бяха проектирани ски влековете край
хотел Щастливеца до Черни връх и над Кумата към връх Селимица, който е с 2000 души капацитет. Освен това ми се иска да отбележа, че в България все още има възможности за построяване, за изпълнение на такива съоръжения и не само трябва да се търсят от чужбина. Освен това, се надявам, като се задвижат въпросите, наистина държавата да се намеси, както се каза тук, и Столичната община, Софийския градски транспорт също да влезе в своята роля, защото той сега се занимава с автобусния транспорт, но би трябвало известна част да от въжените линии да се включи и Софийския градски транспорт. Как ще стане при съвременните нови условия, това е въпрос да го решат нашите съвременни ръководители. И накрая да поздравя организаторите и господин Йордан Рангелов. И да продължава да движи въпросите. Браво. Няма отказване. Сега война не вода за моите внуци и мисля да доведа до край. Добре, последен коментар и да благодаря. Ще се съжалявам, че пак казвам, че думата, но искам по този начин да се защита тезата, която изразих преди малко. Вече 2 пъти се чуло в мнение на гостите, че лифтовете в крайна сметка са част от градския транспорт. Това е съвсем логично нещо, което се използва в цял свят. В България не толкова, за съжаление. Точно по тази причина искам да ви докажа следното нещо. Преди дълги години направих една фейсбук страница, която се казва за редовен градски транспорт в Харпузица. Направиха се планове с едно момче, което по стечението обстоятелствата в момента е заместник-кмет по транспорт в Столична община. Тогава предложенията, които се направиха, не се приеха поради проста причина, че самата установка беше друга. Ти спомена, Данчо, за метролиния номер 3, която трябваше да ходи до последната спирка на трамвай 5. Не се случи, знаеше се вече, че ще ходи до Овче купел. Искахме да има адекватно довозване на хората от Княжево до метро и така нататък. В резюме, в момента от април месец тази година е прието автобус номер 107 да бъде с променен маршрут, именно поради тази причина. Само да ви кажа, че в момента тече подписка и може да бъде върнато назад това нещо. Но въпросът е, че в крайна сметка общината, след като имаше подписка, която направихме с 820 подписа, мина на транспортна комисия и така нататък, в крайна сметка след дълго чакане се стигна до някакво решение. Ситуацията е различна, предложението също. Но това, което искам да кажа е, че след като толкова години вече говорим за планове от 2005 година, в крайна сметка, ако действително се направи подписка, тя бъде подкрепена от широката публика в София, тъй като всичките имаме нужда Витоша да бъде достъпна не само с автобуси през половин час интервал и автомобили, защото друга алтернатива в момента няма. Аз съм убеден, че тази подписка ще стигне докъдето трябва или рано и късно ще се задействат нещата, защото иначе рискуваме само да преповтаряме в кой вината и как нищо не се случва. Така че апелирам, ако имате възможност като сдружение да инициирате такава подписка, тъй като имате право да го направите. Оттам насетне мисля, че каквото зависи от нас ще бъдете подкрепени. Това от мен. Бих искал да пита нещо. Дали знаем защо Симеонски лифт не работи? Защото не могат да се синхронизират двете линии. Защо не могат? Защото не могат. Защото двигателя, който... не е верно, че не могат. Е верно. Аз поне така знам. Добре, това някой е направено от някой. Тоест има чертежи, има хора знаещи, не е възможно да се поправи това нещо.
Ами оказа се, че не е възможно. Доктор архитект, може ли аз да кажа? Не, аз не присъствах тогава. Просто искам да задам това. Но той обясни много подробно, с подробности. После ще гледаш на видео. Архитект Диков е компетентен по лифтове. Аз съм бил по машини. началник 10 години на Симеоновски. Добре, ето, вие сте компетентен повече от архитект Диков. Кажете ви. Значи всичко може да се направи, ако има желание. Ето това е. Такова в момента няма от собственика, който му е скъпо да го направи. Добре, второто нещо, което искам да попитам. Тази приватизация... Тази приватизация на лифтовете... Кой е виновен за тази работа? Той, който в момента се казва се Цеко Минев и е... Не, дайте да не влизаме в тази линия. Ето ще вместо много... Това е Витушевски, не Цеко Минев, извинявам се, Витушевски. Витушевски към Цеко Минев. Момент. Айде ви ядуците. Туване посадихте от тази държава. Държавата е виновна, защото... Държава вече няма, ние нищо. Добре. Продължавам въпрос. Приватизацията на съоръженията изтича, договора приватизационни изтича 2028 година. Тоест има още 2 години този договор. В него е ясно описано какви задължения има. Концесия му или приватизация? Не е концесия, приватизация. Има една структура, която се нарича след приватизационен контрол. Защо тази структура не упражнява контрола си и да развали тази приватизация и тези съоръжения отново да станат на общината и тя да реши какво да направи, да ги поправи или да не ги поправи? Това питам, защо това не се случва? Към кого е въпрос? Не, риторичен е. Тоест искам да дам теза, че държавата е виновна за всичко, защото тя не си гони интереса на гражданите. Защото ще да развали този договор отдавна, когато вече не работят лифтовете. Когато ги спряха преди 4-5 години. Не е ли така? Така, аз колко пъти го повторих. Ами значи трябва да натиснем държавата. Нито Цеко Минев трябва да го сочиме с пръст, въпреки че ми е неприятен, нито Тома Белев трябва да го сочим пръст, защото много лесно да посочиш някой, той е виновен. И всички се съсредоточават в него. А проблемът е в държавата за мен. Дори да разваляме тая вечер договора, защото приватизационният договор, който е сключил общината с Витушевски, е за Княжевския лифт, Симеоновския лифт и Драгалевския лифт. Добре да ги развалим. Така, разваляме ги. Няма да може да караме ски пак, бе, човек. Добре да ги развалиме, да покажем. Много хора, слушай, много хора се заблуждават и мислят, че като се развали този договор, това се отнася за абсолютно всички съоръжения. Добре, правова държава, която да си гони права. Еми да си гони, ама не си ги гони. Както трябва, разваляме го. Не си да ги се гони. покаже на другите, че не може така да се прави. Не е ли така? Аз пак ти казвам, хората бъркат. 3 са съоръженията, които се били на Столична община. Разваляме договор, какво ще? Може ли на другия ден да караме ски? Не, тогава не го развалиме, за да покажем, че не може такава без договор си. Държавата покаже, че има си предаване, тук, че има топки. Нека да го развалиме. Айде как да стане това нещо? Може ли аз без натиск не става. Една история само да разкажа. Значи, 96-та година се отделят въжените линии, се отделят като отделно предприятие към общината, защото преди това бяха към градския транспорт. Това бяха тия, които изредихме, Княжевския, Симеоновския, двата Драгалев и Конярник. Отделят се и тогава беше модата на бордовете на директорите. 2 души партийни функционери се назначават борд на директора и мене ме назначават като човек, който е работил в тая област, защото те хал-хабер не разбират от въжени линии. И когато отиваме, тогава зам-кмет беше Краус, зам-кмет по транспорта, в неговия ресор беха въжени линии. И той другите ни познаваме мене и ми казва така: тебе те назначаваме в този борд, само ако не даваш зор да се пусне Княжевския лифт. Каква е политиката, не знам. Това е 96-та година, когато се отделят. Тоест, политиката е да не се пуска Княжевския лифт. Не знам защо. За да няма туризм. Затова. То не е само Княжевския. Преди това съм го искал да го взема
под аренда, не се даде княжеския титул. Защото не беше толкова голяма аварията последната. Почти не беше, възстановима беше. Просто не знам защо не се пусна княжески. Няма хора, няма проблем. Да сложим край тогава на това събитие, да? Може да... Накратко много. Да, пак емоционално изказване, но така или иначе, като чувам, че повечето хора емоционално се изказват и е нормално предвид това, че ние обичаме Витоша, обичаме децата си, които искаме, нали, и те да ходят, и ние да ходим, и всички да ходим, така че да плащаме, да речем, по-малко пари за доктори след това. Тоест, Витоша би ни спестило пък друг ресурс, нали, здравеопазване и така. Според мен е така превенцията. Дядото на съпругът ми е учил в Мюнхен. Един от, нали, смисъл, представете си, това е преди толкова години и връща се в България, за разлика от, нали, много хора, които на съвремието не се връщат в България. И участва в изграждането на първия лифт на Витоша. След това се изграждат всички останали лифтове. И ние сега, ако не направим нещо, реално този труд, това нещо, което, нали, тези основи, които са поставени, ние просто ги оставяме така, труда на много хора и знанията на много хора да отидат на вятъра. Хем си вредиме на децата, на себе си, нямайки достъп. Момичето, което зададе въпроса с антропогенния натиск. Ами то именно с лифтовете, когато се качваме, натиска става по-малък. Защото антропогенния натиск не е толкова, че се разхождаме. Да, има пътеки, по които се разхождаме и ги мачкаме. Ами да, колите, които отиват нагоре. Ако с лифтове се качваме, антропогенния натиск намалява. Реално може да отидат повече хора и да бъде по-малко антропогенния натиск. И защо въобще тези хижи да не функционират и всичко, нали, цялото... България е имала една страхотна мрежа туристическа от хижи, не само на Витоша, те са много пустещи на Стара планина. В момента натоварването, заради това, че на нас не ни е добре туристически развита мрежата, е в точки. Рилските езера, Боровец, да, Банско и така нататък, т.е. там, тъй като натоварването е в точки, то става много по-голямо. Ако ние развием територията хармонично, натоварването, ние сме и по-малко хора, отколкото бяхме, нали, като население. А тогава много повече са ходили. Хем са били повече като хора, хем са ходили повече по планините, организирано. Просто ние нямаме никакво оправдание да се случва това, което се случва. Благодаря за вниманието. И благодаря на организаторите. Аз смятам, че това са много важни теми, които трябва да се обсъждат. Благодаря. Заключителни думи просто да кажа, да изкажа благодарност на всички, които дойдоха, включиха се в дискусиите и толкова време се яха, така доста се разточи темата, но определено е емоционална за всички. Може би ще трябва да направим наистина втора тема. Предполагам, че ще е по-удачно да е след изборите, да видим как ще се случат нещата дали ще има изобщо някаква политическа воля да се отвори тази тема. Ако не, ще ги тормозим ние. Да видим дали, защото тук те в един момент, там господа политиците им стана скучно, говореха по-силно от хората, които бяха взели думата. И да видим, защото аз този матч с политиците съм го играл през тия 6 години много пъти. Като отидеш да ги потърсиш и почва заете, болен е, отпуска, пак е болен и когато чуят за Витоша. Убиването на много. Да, и само последно да кажа, следващата тема от рубриката ще е на 15 април, ще е по повод геноцида на търменците, тъй като има честване на 24 април, отбелязват се 111 години от събитията. Поканали сме за гост главния редактор на вестник Ереван. Така че, ако имате и познати от арменското общество, ще се радваме да споделите и също така да коментирате по публикациите във Facebook, за да стават достояние тези разговори на по-голям кръг от хора. Надяваме се някой ден, ако успеем да отворим големия салон, да се съберем наистина много повече хора, но мисля, че и сега направихме така доста
доста силно присъствие. Отново благодаря на всички, както и на медиите, които ни подкрепиха с отразяване на събитието. Благодаря още веднъж от цялата.